Така, здравейте и добре дошли в новото видео, което е първото от новите видеа. От много време не съм снимал, старите видеа ги няма вече. Та накратко, тук сме на един язовир Суки Лейк в Косенец, да си правим кефа с големи риби. И сега сме тук. Пускам ви кадри да видите от рибите, които започнахме да ловим. Предполагам, че имаме и още риби. Не се знае нищо, ние сме все пак първи ден. Утре, други ден и по-други ден чак ще си ходим. Демек ще сме тук 3 нощувки, така че ще си направим кефа на макс. Абонирайте се за канала и пожелавам приятно гледане. Бая си е Бормен. Като за първи... Сега ще го хвана. Ти трябва да ми го докараш, те. Колко е Бор, бе? А не е много голям. Бе! Теб тия по-малките са по-борбени. Айде, красивата рибка, първата за деня, супер е. Айде. Половин час след като пуснахме близо. Айде, айде, красавице. Айде. Хубав изгледа. Мисля, не че още го виждам, да, чак дърпа. Да иде малко по-натам. От тази страна долу съм. Повече не може да си въволам батерия. Видя ли го там? Видя го. Ти изкарай твоя, ни го гледал на други. Как дърпа хубаво. Обаче кучето как чака. Не, аз не искам да дърпа. Как да дърпа? Мали как дърпа? Не можем? Мали, това е това нещо. Супер е, супер е. Мале. Мале. Ай, красота. Сигурно е 10 кила. Такъв кек ми направи. Мале. Сега ще ми измилчи. Така хубаво залепи от тегача. Може и мъничко да е, пак създава удоволствие. Коя е за днеска? Пета, шеста? Мисля, че беше 5. Не. Макс, ева моите мъче. Ева ще се намокриш, ева. Ева, та няма да вадиш ти, ева. Аз ще вада с кепа, айде. Куче, ела. Ева, Макс тук, ева, виж как я чака. Да. Обаче като чуе Very веднага, познава звука, като чуе звука на сигнализатора и знае какво се случва Той и направо- първи. Той направо отива на тази войца, Да, кекава. той знае много добре какво се случва. И лай, дига целия язовир въздух. Уху. То не е лошичък. Да, може и мъничък да е, ама те сега са борбени, нали? Хвърлили са си хайвера, поиграли са си.
Мале, как... Мале. Макс как чака? Вижу как чака. Макс чакаш рибата ли бе? Сега ще дойде бе, спокойно е тука. Как дърпа това чудо. Малко по-насам е, бе. Малко по-насам. Не там, не. Малко по-насам е, Владики. Там си дал. Ей, поредна. Поредната. Отбор пак сме ние. Мале. Хора, погледнете за какъв красавец става въпрос. Много красива риба. Дълъг. Дълъг хубавец. Хубавец. Аз па щех да кажа хубавец. Ти го каза направо, какво ще беше. Максо, виж. Макс бега там. Виж рибката. Сега ще ми умие очите. Айде. Ей, браво. Номер 5. Айде. Като за добро утро, една хубава рибка. Айде. Екстра. Как чуеш звука и направо тича на улицата. Той знае. Ето го, то е в другата влезна. Той амур, той като види брега и откача. Пая дълъг. Амурчо. Мале, какво е прасенце? Мале. Дай. Мале. Прасенце. Не, това 20 кила ги има. Няма да го мерим, айде, отказахме се. Няма с какво в момента. Бяги, Макс. Ай. Кеф голям. Ей, веднага като послахме амура пак. Няма почивка, брат. Иначе той вика малък. Красавец. Това тежи. Иначе ти викаш малък. Така по-рубунски, защото той виж, че взе назад. Още си там ли? Да, сега ще го препратим. Макс, бягай. Обърни го обратно, той сега се главата му в това. Май, ще. 2 минути по-късно удар пак. Не е шаран, сом. Аз чуя, що дърпа. Мале. Не е много малък. Много обичах моята клюпачка. То. Красота. Браво. Ако има по-големи тук, да ги издвигам. То има. Има със сигурност, ама. Красита много. Ай. Браво. Супер. Ударя. Мале такъв кеф направи това нещо. 14 кила. Айде да го пуснем. 14 кила. Такъв кеф ми направи. Супер. Пак удар и разбира се, кучето първи чака долу. Чакаме да видим какво ще излезе.
Хубаво дърпа, може и да не е много голям. Сега ще го видим. Кучето чака. Ай, красавица. Ай, браво. Тя е тук само не иска да удари хубаво. Ей, сега ако удари и тази се откачи, не знам вече. Не знам, някой ще ни е пропил. Не, сега виж дърпа кордата. Да, ето. Дърп. Ай. Тука ли? Хубава, лели. Ето тук лоши риби няма. Максе, рибата къде е? Вижу как чака. Тя е близко, не е много далеч. Е там. Гледай как бара, едва ме седи и не ще го опълни даже. Сега ще проследим къде. Е там. Не може да се види. А сега след малко ще я кепнем и ще я покажем. Първа от 4, не откачила се. Не е много голяма, ама е добре. Айде.